Както разбирате от заглавието, това е първият ден от седмицата на моят рожден ден. Започваме с първия подарък, без да губим време. Записвам второ интро, защото първото не ми хареса. Така че гледайте. Ето го и подаръка. Както преди съм ви споделяла, купувам си козметиката от Арлен, като от тях купувам козметика, свързана с моята коса и поддръжка на косата. Това, което съм си избрала този път, са продукти на L'Oreal Professional. Кажете ми, вие имате ли мнение за тях? Аз след малко отивам да ги пробвам. Защо избрах тях? Просто защото обикновено използвам Kerastase и последния път си купих отново продукти на Kerastase. То беше буквално преди няколко седмици. Това е тяхната луксозна серия, която е с черен хайвер. Това е маската, изключително обогатява косата. Моята даже е премазна. Също така си купих шампуана и то е за против стареене на косата. Мисля, че е доста яка тази колекция. Също така изглежда много луксозно. И когато си закупиш два продукта на Kerastase, в Арлен подаряват и ето тази четка за коса, която е супер сладка и аз не спирам да я ползвам. Много съм доволна от нея. И така, защо си избрах тези продукти на L'Oreal? Отдавна се каня да ги купя и да ги пробвам. За сега съм чувала само лоши отзиви, то главно за аромата. Честно казано, аз не съм ги пробвала даже как миришат. Да, хубаво се миришат, като избрах да е тази за подхранване на дългата коса и краищата. Такъв продукт аз нямам в момента вкъщи. Имам най-различни шампуани. Това е професионален шампуан, който поддържа дължините, възстановява ги и е за дълга коса. На мен ми се иска моята коса отново да е дълга. Ето това е шампуана, а това е балсама. Като шампуана буквално на мен ми излезна, ето го по-близо да го прочетете, на мен буквално ми излезна шампуана безплатно, защото с всички поръчки на Kerastase до момента си бях събрала точки и 500 точки, той с намалението за черен петък, мисля, че L'Oreal бяха намалени с 15%. Един вид ми излизаше, че аз взех шампуана с точките. Също така, когато си купиш два пълни продукта на L'Oreal от Арлен, те ти подаряват и ето този мини шампуан. Мисля, че всъщност за него четох, че не мирише хубаво. Затова ми е интересно какво мирише. Аз честно казано не намирам някаква фрапантна разлика. Ето на описанието. Като не знам какво става с тази камера, но този е с 5 аминокиселини и интересно ми е да го пробвам. Готиното е, че е 100 мл, така че ще мога да си го нося със себе си, когато пътувам, дори с самолет. Нямам планове да пътувам никъде с самолет, но все пак това си е вариант. И има и още един подарък. Ето този Metal Detox, който всъщност не знам. Шампуан пак отново. И също мога да си го нося навсякъде със себе си. Не съм пробвала нито един шампуан от L'Oreal Professional, така че нямам търпение да си опитам да си пробвам тази серия новата и ще ви споделя мнение. Включвам се само да ви покажа колко ми е мека косата и аз съм наистина много доволна от този шампуан на L'Oreal. Мисля, че си свърши чудесно работата. Вижте. Прекрасна е, мека, сатенена, има блясък и въобще съм много доволна. И да ви кажа, че утре ще има други подаръци, така че очаквайте включване още утре. Хубава вечер, цяо и до скоро!